Здравейте, скъпи приятели! Шофи Махмисъл там. Днес имаме да ви обявим няколко хубави новини. Аз съм професора и вие сте с шоуто на професора и Шофито. Шофи, ела тук, молетата. Не дей да се разкарваш там. Шофи, ти шизофреник. Ние го немате повече. Шофи, кажи на скъпите приятели хубавата новина. Днес ще говорим за казармата. Освен за казармата имаме още една новина. И толкова да си прост. Чему прибиваш? Значи имаме нова новина, имаме телевизия. Казва се TV Production, нали те шо? Или може да ни намерите на сайта ни tvproduction.4stъпки.com. Това е сайта на телевизията. Или на нашия сайт profishofficial.4stъпки.com. А сега да ни губим време, днес няма да имаме никакви гости. Това са минали епизоди от миналата седмица. Утре ще имаме гости. Шофи, говори за казармата. Как прекарахме годините в казармата? Аз ги прекарах само в штангите. Штангите. И какво прави? Коя музика слуша? Дай пусни някоя музика, те ще слуша. Дай, така да разцепим те. Да разцепим. Отутре почва кастингите за новото шоу. Какво беше то? Объркани съдби. Нещо такова, объркани съдби. Да знам. Трябва да видиш сайта ни. Продуцентите и не ни казаха нищо. Дай, Шофи. Днеска ще чуем хубави песни, само ще танцуваме. Ай. Да се забавляваме. Айде, почвай де. Това не е много. Малко ми бави някакъв сърът. Виждам, би трябва да отречи. Шофи, какво да направим? Какво да направим, моите момче? Какво да направим? Ами аз имам, ама в момента ние сме с някакъв. Малко менчета. Наздрави. Сега ще обявим и наградите за седмицата на нашата нова бивша рубрика. Наша нова, не толкова нова рубрика. Това беше за най-добро Актьорско поведение и за най-добра актьорска реплика, каква мисъл, Сега Шофи обяви кои са претендентите. Като започнеш от Баба Геца. Баба Геца, професор Шофито, Нойнорда Мария, Емил Измамника, Мръсницата Габи и какъв беше другия? Пешкотицата. И печели Баба Геца, нека да дойде тук. Защо се смееш, бе, Софи? Не съм Софи. Не съм Софи. Донесла съм ти бисквитки. Ама аз не съм Софи, аз съм Шофи. Шофи няма значение. Има значение, баба. Моля ти се, вземи си една бисквитка да ме обидиш. Лично аз съм ги правила. Това са корабийките на Баба Геца. За какво сте ме викнали тук, бе? Чакай да взема аз една корабийка. Да ви обявим една награда. Награда за мене? Да. Паша? Да не повярваш. Заповядайте. Парфюмче?
Хубаво ми решиш. Да с Марченца за кой бе, Шофи? Марш месец или два. Вижте, с черепчета. Това не се вижда много, Шофи. За какво сте ме извикали още тук да ни пречим на български език? Не разкажеш за тези хубави бисквитки. Рецепти не издавам. Ще го дай една рецепта само. Айде, Шофи. Тъй, вземи си една бисквитката и подръж я, докато говоря. Ето ще Малко държа. менчичка. А вие не сте ли много старичко за алкохол? Ама така, Ще литни чаша. попкай. Тая бисквитка е направена лично от спермата на маймун и от спермата на моя внук, професора. Харесват ли ти, Шофи? Шофи. Къде е Марийка, бе, Шофи? Къде е Марийка? И беса. Тя Марийка няма на ебаване, бе, Шофи. Знаете? Няма на ебаването с Марийка. Какво да направим? Кажете. Скъпи приятели, благодаря за наградата, но след малко ще се завърнем. Вие за казармата ли говорите, бе, Шофи? Да. Ти какво се прави в казармата, бе, моите? Штангисти. За штанги карах. Добре, спи на малко на бабата. Да, беше си браво. На баба Геца спи малко. Да гледат хората. Тук е, Стига толкова. Софи! Какво правиш, бе, Софи? Заповядайте, скъпи приятели, менчичка. От долините на сливовите ръки. Софи, я разкажи ти какво си правил. Дигах штанги, играя футбол. Я пусни една песня на моя скъп приятел Краси Радков, Жик-так. Пусни. Бисквитките ти харесаха? Да, хубави бях. Вижте са от спермата на внука ми маймунско ако. И сперма, знаете, с малко захар отгоре. Жик-так. Какви са тия смили са и нефисието, бе? Нали ви казвам предния път? Любовни сни. Ти казаха, че не са любовни. Ай, ти е по-висянски. Ай, не рухам. Вие се представяш тия. Ай, ти не се. Жик-так! Жик-так! Колко ми забавни гласите. Жик-так! Ето и Софи, давай се. Диджея пуска парче на Ивана, а до меса доближава една мъртво пияна. Такъй е страшен като на змей. Пияна е даже от Иван и Андрей. Пресе и две огромни гълба силикон. Прилича на малък разгонен бизон. Мъжа и бил мутър, но му слагала рога, защото чула, че живота бил радост и тъга. И после ми разправа, че била интелектуалка и чела философия едва ли не от малка. Говори ми нищо за Сократ. А сега, нашия скъп професор! Коста! Да. Софи, дай да изпеем една песен от казармата. Помниш ли, моето момче? Да не чува майка, да не чува татко, де съм се проиграл. Да не чува майка, да не чува татко, де съм се проиграл. Айде стига. Шофи, аз имам една много интересна случка от казармата. Ще оставям ли сега? Да. Ела така там се криеш. Аз не пия по принцип, ама малко така жаждата. Моята случка беше преди време.
самотния рейджър се занимавах с една Валентина. То учеб на магистралата ми, виждам се. Харесвам си, аз си плащам. Целуваме се, правим свирката. И вече време идва да и го вкарвам. И викам, нали, дай да я пипна, да видим дали е хубава почвата. Тако се оказа, бе, Шофи. То бастун имал човека. Бастунчи. Значи, диби варебал сунчи, се травестичи като Шофито виждам. Но, ко каза? Шофи, айде да се правим много джела. не. Айде разправя да всичко от казармата, моето момче. Айде. Куда да разправям? То аз там бях година. Ти ще го. Чикаме! Разбира, те ми задницата. Заболя ли те дупито? Не, Ти ръгани. нямах нищо. От тук нататък Шофито не е водещ. На това предаване махни с Шофи. Махни са, че казах гей такъв разправи. Махни са. Много дебел. Какво да се каже? Шофи, ти коя песен знаеш от казармата, бе? На батальона си завръща там. Батальона си трябва да последен път. Като си била бачурен, коя песен си пял, бе? О, много песни. Чакай да брах. А мога да пусна някаква? Не, няма нужда, защото закриваме първия епизод от тази седмица и от днес, защото утре е втория. Чао, чао! Чао!